Здравейте хора, аз съм Виктор и днес имам само една новина за CSGO нощчетата. Утре ще дойдат. Утре ще ги поръчаме. Те са от Бургас. Няма да ви кажа кои ще избера, тъй като, за да изненада, тъй като вие вече знаете единият какъв ще бъде. Който не го знае, за да знае, че ще е този зеленият. И там. И ето от тези ще... Не от тези, не това. И ето от тях ще избера един нож. И пишете ми долу в коментарите кой нож от всички най-много ви харесва. Червения тайгър, златния тайгър, черния тайгър, синия тайгър и черният спайдърмен, златния спайдърмен и цветния спайдърмен и чисто зеленият. Чисто зеления не ми е много як, защото той само зелен има. Така. И хора, мисля това да е новината. Там, където пише новина, това е новина номер 2. Там, където пише новина на клипът, може да видите откъде да го направите това. Става също ето тук, ако напръщате OLX и ето тук изстрелвате това и пишете карамбит. Наверно така. Карамбит. И ето ги тук. И го търсите. Ето тук натам го търсите. Сега търсим ножовете. Така, две. Тъгни. Че всъщност. То червения е много адски готин. Пишете ми долу в коментарите кой най-много ви харесва от карамбиците, също и от ето от тези тук. Сега да продължаваме с търсенето. Търсим. Още малко остане и ще го намеря. Ето тук има ето синият, водният, ще си го взема. Голям месец. Дядо ми обеща, че ще ми вземе два ножа, ако ходя на борба. Днеска ходих. Много е готино. Там е дърпане на въже. Само че другите са много по-големи от мен. И ето тук виждаме вече тайгъра. И ето. Чакай, те са на 7 номер. И добре хора, мисля това да е клипът. И чао.